Гибралтарският проток, разделението между Европа и Африка и съединението между Атлантическият океан и Средиземно море. Но той е повече от това. Нека ви разкажа митологията на това внушително място. Здравейте, казвам се Диляна Лопес, на 33 години. Родом съм от Пазарджик, но живея в най-южната част на Испания. Градът се казва Алхесирас и зад мен виждате гледката от морският фар в града. В днешното видео ще ви разкажа историята, митологията и мистерията, заобикалящи това място, и с това видео се включвам в конкурса The Clashers 1 Million Contest. Има различни митове и всички те включват Херкулес, който е бил наречен Херакъл по древногръцки времена и Херкулес по римски времена. Херкулес е бил син на Зевс и на смъртната Алкмена и е бил надарен със свръхчовешка сила. Хера, ревнивата съпруга на Зевс, изпраща Херкулес на служба при цар Евристей и по негови заповеди Херкулес през живота си извършва 12 героични подвига. Според първият мит, за една от задачите си Херкулес е трябвало да отнесе 3 златни ябълки от градината на Хесперидите. Ябълките са били за сватбен подарък на Зевс от Хера и се е казвало, че дават безсмъртие на всеки, който ги изяде. Градината на Хесперидите се е намирала на остров, скрит на западния край на света, на границата с Атлантическият океан. По пътят си Херкулес е трябвало да изкачи великата планина Атлас. Вместо да изкачи планината Атлас, Херкулес използва свръхчовешката си сила и разбива планината на две, като по този начин свързва Атлантическият океан с Средиземно море и образува Гибралтарският проток. Частта от планината, която е останала в Европа, се е казвала Кальпе, а тази част, която е останала в Африка, се е казвала Абила. От тогава тези две планини, взети заедно, стават известни като Херкулесовите стълбове. Според вторият мит, за друг от своите подвизи, Херкулес е трябвало да отвлече кравите на Герион. Герион е бил страховит великан, който е живеел на остров Еритея, като според представите на древните, този остров също се е намирал на западния край на света, като най-вероятно е бил до островът от първият мит. Херкулес потеглил към остров Еритея, като по пътят си срещнал и незабавно убил много диви зверове. Когато стигнал до мястото, където Европа среща Африка, той решил да построи 2 масивни планини, една в Европа и една в Африка, и по този начин да ознаменува обширното си пътуване. Който и от двата мита да се вземе, тези планини са известни като Херкулесовите стълбове. Римският географ Помпоний Мела, който е живял през първи век от новата ера и е родом от този град Алхесирас, пише, че разделяйки планината Атлас, всъщност Херкулес е дал възможност на Атлантическият океан да си проправи път през протока и по този начин се образувало Средиземно море. Северният стълб е Гибралтарската скала, която и до ден днешен се казва планината Кальпе, а кой е южният стълб е спорен въпрос, като се смята, че или е планината Монте Хачо в Селта, тази, която се вижда в далечината, или е планината Джебел Муса в Марокко, тази, която се вижда по-близо. В сирийският сборник на знанието, познат като Причината за всички причини, сирийски учени, позовавайки се на преводите си на гръцки научни произведения, пишат, че Херкулесовите стълбове не са 2, а са 3, което би включвало Гибралтарската скала, Монте Хачо и Джебел Муса. Митологията за Херкулес е толкова дълбоко вкоренена в испанската култура, че дори е включена в герба на Испания. В гербът пък на областта Андалусия, това е областта, в която аз се намирам, е изобразен Херкулес с 2 стълба и отгоре на полукръгла арка пише с латински букви Лорд Херкулес е основателят. Вярвало се е, че Херкулесовите стълбове са били краят на света и нищо друго, освен Атлантида, не е съществувало отвъд тях. Но това е мит за някой друг път.